Здравейте, приятели, искахте да видите къщица ми, много хора искаха. И сега почвам отвънка конят ми, овцете ми отвънка и... Изчакайте само една минутка, че ми е бъгнало. Да ми къщата ми. Сега влизам вътре, виждате е много малка, тъпа, но се заменя долу. Ето тук ми са нещата, тук нямам нищо. Тук това е чисто, може да се отвори, затова го щупих. И така нататък. Имам се една малка къщина, тук ще добавя кокълът ми. Какът ми. Тук ще добавя някакви неща, не знам какви. Чайте само да взема още едно. Съдба сме. Добре, тук не става, само кафтим трибори. Такова често веде аз пък кафтим трибори. Те сложа някакви детайли. И то не знам какви. Тук ще го сложа тук. Също се мета. За кучето ми отвънка, ако го видяхте, как да го къстим. После се чудим как да го къстим. По друго видео ще пишете в коментарите как ще да му къстя името. А сега някъде да добавя някакви неща, материали. Мисля, че няма нищо да добавям. Стигат ми толкова. Нека се качваме нагоре. Да направим някакви детайли. Както ви казах, това ми е кучето. Това е цялото ми място, да го направих самичък за 10 секунди, 20, не даже по-малко, 5 минути. Какво аз съм казал секунди? Чак сега се съзнах, шегувам се. Той го направих за 15 минути, 16 може, и 10, не знам. Може да окъся малко. Само... аз изчудих едно нещо, лопата. На мен ми дава лопата за малко. Слушай, лопата. Слушай. Да, лопата вече не ми дава. Малко съм бълки. Не може да ме плавам такива. Добре, ще взема и та. Не, много гадно стои. Става по-добра. И както искахте, това беше от мен, приятели. Ако искате още такива подобни видеа, се абонирайте за час 2 от мен. Чао!